Представяш някой го изпее песен? Лайно! И... Лайно! Вече не гледат. Она сидит и поет про... про войну. Как-то, да. Спойте. Тяжело. Слишком сложно. Слишком сложный прикол. Аз обичам Кристиян Костов, само че той беше телефона си. Какво да Не направиш? излагай с такива глупости. Тя не знаела, че аз вече пуснах трансляция. Мерси, аз ви обичам. Изпейте Imagination. Не знам тази песен. Жду в Дагестане. Така же раз пишешь, что уже в Дагестане, обязательно должен приехать. Тур парашки летом го. Да ну. Там никто на концерты мой не придет. Никто меня не любит и никому я не нужен. Ау! Игнор. Я никого не игнорю. Я просто не успеваю прочитывать. У меня ужасное зрение, я ничего не вижу. Обичам ради, дурачок. Я да. Тебя жду в Баку. Обязательно приеду, там очень классно. Может, любят, может, я такой дурак и ничего не понимаю. Я ничего не понимаю. Господи, такой я тупой по-русскому стал. Как я неграмотно говорю, пипец. Потому что я думаю на болгарском, потому что читаю болгарские вопросы и не успеваю сообразить. I need you to use your imagination. Даре. Сочи. Там классно. Къде е Дара? Нещо си правя в компютъра. Я умею, ты должен. Что я должен? Какво да ви обясня за 69? Дара е 169. Ну, не успеваю читать. Не, няма да пеем с Дара. Аз му казах, като се говори с 13 500 детей, вот я плодотворный. Тоест Дара е секс. Смисъл? Не. Секс ли си? Аз не мисля така. Тя сега ще ме убие. скъска днеска направи. Дара е 69, 169 е разстои. Гледах днеска с кастинга с Криско и аз викам, тогава бях на плитки, черна и слаба. И той каза, да, а сега си дебела, бяла и с гадна коса. Гати, Криско. Пока, Крис. Почему пока? Ник, привет, кстати. Ой, Сабрина, привет, я тебя сегодня лайкал. Обичам Дени. Я млъкни, да. Кристиан е секс. Не, още не съм. Още съм малък да съм секс. Още съм малък и слаб. Дара е 69. Тя е 69. 169 см висока. Аз не съм 69, аз съм 83. 83. 183. Кажи на Дара да дойде. Дара, ела. Тя не иска да говори с вас. Не спи, я не хочу спать. Лайкай меня. Нет, Лер, ты не заслужила. Как да съм секси, да нито едно момиче не иска да ходи с мен и нямах нито веднъж гадже. Ты чё на маму гонишь? Го Клэп. Звать. Да, давайте звать Клэп.
Миришеш на цигари. Защо ме биеш? Не съм секс. Ты сейчас такой миленький. Но, не знаю, я себя не вижу. Не ти трябват. Защо не ми трябва де? Дара, обичам. Обичам ви аз. Ара, Дара. Говорят за мен в този перископ. И говорят руските фенки, разбираш ли кое е странно? Меси много. За тези, които ми мразят, можеш да кажа само едно. Кажи. Thank you. И го нататък. Fuck off. Айде, здраве! Предай привет, Тизи. Привет, Изи! Пак ли? Дара рогатата, дядо, тя е много рогата. Какво е това? Целувки, лека нощ. Лека нощ! Защо хвърляш на хората цигарите? Защото не трябва пред мен да пушат. Това е Боани. 100%. Да, със Тя ми сигурност. се оплака. Как? Пушиш пред него? Аз към... Той ми скъса кутия и половина. Цигари, аз нямам нищо против с това. Дара, кажи обичам Марио. Дара, кажи го. Кой го каза? Някой момиче май. Обичам Марети. Марио, кажи го. Предай привет, Маше и Шебу. Привет, Маш. Обичам Ками. Кажи, моля. Обичам Ками. Крис. Има секс фактор в това. Кажи какво днеска прочела за Майкъл или какво там беше. Не, то не беше днес, като беше отдавна. Кога? Майк Вазовски каза за Крис. Какво каза? Крис каза, че ще ме набие. И отдолу пишат фенките. Какво означава за Бога? Не, Не сме. Погледни. Това звучи мило. Като влюбени сърчица. Не сме гаджета. Крис, че би... Аз казах ви току-що, че никога няма гадже. И никой не ме обича. Това не е вярно. Дара, говори на руско им. Май съм прекалено грозен, защото всички викат, че сме приятели. Я не говорит по-русски, бат. Костов не бесит меня. Кого? Мама обиделась. Не обижайся. Но... Кого обидел? Лера, ну ты чего? Аз ще съм ти гадже. Всички те обичам Дара. Добре. Аз те обичам. Дарино, искаш ли да останеш в България за винаги? Дарино, красив си, обичам те много. Обидел те и меня. Крис, кажи, обичам те Таня. Обичам Дари. Аз уча училище руски. Аз съм ти гадже. Кажи, ти обичам още. Си ми мъж. Гледай, имам Целуни жени. Дара по вузата. Целуни ме по вузата веднага. Не. Добре. Не, ти си най-хубавото момче, което съм виждала. Не си грозен, ще бъдеш, кажи. Стига де. Сега ще ме направите да го блаш. Дари, Дарино. Все, ёпта. Что случилось? Добре. Дари, Зая. Хей! Криста не ме гадже. Но аз не те познавам. Обичам Дара. Обичам Маришка. Обичам Ева. Дари, помниш ли 21? Как няма? Какво е 21? 21 е Ани. Какво Ани? Ани? Какво Ани? Коя Ани? Ще ти покажа. Спокойно. Ето това Ани. И какво 21? Да. Както е. Суни го по вуста. Не искам гнусене. И аз те обичам. Кристиан, как не ме помниш? Това беше Ани. Хожу, не надо! Ани, ти иска за цигарата. Ани, тук ли? Да. Fucking shit. Ани, много съжалявам, че миналия път не успях да дойда при теб, защото Кристиан, как не ме знае? Аз те търсих миналия път. Викам, не знаете ли къде е онова високо момиче, което пуши, на което аз късвам цигарите, виж всички така? Не. Тя винаги е при мен и държи моите неща. И на мен ми помага много, много е мила. Ма не помниш. Искам да аз не разбрах коя Аня, аз мисля, че ти говоря за Широва. Мъгни. Крис, аз съм момче. Кой е? Добре, обичам Дари. Крис, вы классный. Скажи привет, Ксюша. Русский в студию. Да, где русский вопрос, ребят? Ну что такое? Почему болгары вас делают? Марио Марио е. Нашият Марио, май. Не. Това не е възможно. Той написал, кажи, обичам Марио.
Това не е възможно да е. Марио Манев не би написал такава глупост. Каква, че го обичаш? Не, като цяло не би писал тук. Защо? Защото това е глупост. Тоест ти сега казваш, че всички тези хора са глупави. Не са глупави, просто той е по-голям от тях. Ани е възрастна. Блин. Това е различно, че е по-малко от него. Я знаю русский. Как ты к Гоше относишься? Хорошо, очень уважаю его, потому что он молодец, много работает. В последнее время выпустил песню, вообще все отлично. Кот крестович. Ау. Ще имаш и по-руски. Да, Крис, хорошо. Да, Валя, ты бесит. Да не надо вам ругаться, ребята, они такие же, как и вы такие же, как они. Все нормально, вы просто два разных фандома, которые не можете найти общий язык. Вам нужно постараться, и все. У нас на час назад от Москвы. Го вперед. Ну, го. Не успеваю. Do you speak English? Of course I do. What the fuck? Let's speak English, man. People just write in English. I want to speak English a bit. Why are you going away? Stay with us, please. We don't want to sing. We're feeling sick. I don't speak Arabica. Чакай. Салам алейкум. Салейкум салам. Салейкум. Салам алейкум. Малейкум. Как беше? Малейкум салам. Малейкум салам. Да. Someone's calling you on the messenger. Tara, do you have Snapchat? No, she don't. She don't have Snapchat. She don't use it. Изтригу. Алкам алсам. Това е добър вечер. Костов, ты мобстер, рад. Конечно, я рад. Обожаю мобстер. I love you so fucking much. Oh! Арабика. Ама аз не съм арабика. I love you. Let's speak English. Come on. Обичам ви. People. Айде да говорим на английски. Почел ли си някакъв дневник? I love Sia. Почел ли си някакъв дневник? Още не. Но той е в стаята ми. Ани, ако ми звъниш, ще убия човек. Как давно общался с Капустиной? Капустина общался вчера. Нет, позавчера. Или вчера. Давай на Вчера, по-моему. Вчера вроде. Капустина вообще огонь. Она одна из моих самых близких подруг. И вообще она очень классная. Привет, Сабрина. Что, Брашку? Ты вообще спишь? Ну, мало. Сучара. Нестерова, хватит. Дулоп, дай. Hello. Yellow такси. Как от Арке, кога ще ходим на рага. Леле, смятай. I'm Saudi Arabian. And then why are you here if you're Saudi Arabian? Why are you looking at us? What do you want to do with us? Do you want to penetrate us? I don't think so. I think you're too... How was the word? I forgot it. Anyway. Маму обидел. Но я не хотел. Не успеваю. A teddy bear on Monday. Yeah. Видел ли си Джастин Бибер? Не. Марио е. Това е едно... момче. Не сме големи фенове на песен Hello. Няма да те убивам, бе, Ани. Мне завтра в школу уже. Да, я понимаю, что в школу и все дела, но... Надо что делать? Лера, не уходи, Лера. Ты здарый? Нет, это ее силуэт. Нет, не хочу спать. Целуни Дара по болтаням, да и целувам дешта. Направите скриншоты после, чтобы... После на всяка сме гаджета. Знам ви. Познавам ви, тоест.
Да, в Эстонию. Ой, в Эстонии классно. Я хотел себе там игры покупать, потому что они там стоят чуть дешевле, и там продают до 18. Ну, то есть, несовершеннолетним. Аня, я сейчас обижусь, ты только про Дарину пишешь, Мурадян. Долголята, супер долголята, класс. Кристиан Коста, Дагестан. Много яко обичам ви до луната и обратно. Това е много мило. Она уходит к долголетам. Я знал, что Лера меня кинет когда-нибудь. Я просто ждал этого и боялся, что этот день когда-нибудь настанет, и мне придется плакать очень много. You are a kawaii potato. You better don't give me that naughty look. Знам руски, български, английски. На тези три езици мога да говоря много добре. Чета на френски и малко разбирам. Разбирам японски, когато говорят по японски малко. Така, много малко разбирам. И разбирам казахски. Малко също. Не харесвам Дарина, ей, не. Вижте какво прави. Нещо си рови в ушите ми. Иска да намеря тайната как така пее и мисля, че е в ушите ми. Личи как това. Пляс. Даря, на финала ще получиш моркови. О, това звучи малко странно. Добре. Когда в Москва Сити? В Москва Сити... Един морков ли? Да, казах си заради майка ми. В Москву я приеду 15 февраля. В 3 часа вылет. Ще се видим със сигурност, момиче, което е далеч от мен, защото аз ще правя различни фен срещи в различни градове и ти ще можеш да дойдеш. Защо се смееш, де? Защото ми буташ крака и се мърдам. Да, изглежда странно, добре. Нет, в 3 утра, в 3 дня. Today, Still like picking up my phone. Искам да подмутна за какво Yeah. Виж, мога да вземам лампата. О, стига! Виж какво тъпо замесим. Здравейте, аз съм Дринята в Федеричка от 4-тия сезон на X-Factor. Мисля, че аз не съм X, аз просто съм Factor. Какво говориш ти, де? Много си смешно. Пак мислям, всеки, който е покрай мен, му става горещо. Вау! Не ми е студено, заради това даже обличах това. Студено ли ти е? Да, на краката ми е ще студено. стане толкова. Мислиш ли? Да. Сега ще го събудя. Давай. Няма. Виж, ще направим, само ще покажа какво ще направя. Не. Събличи го и ще стане толкова. Махни се! Махни се! И не дарим. Помощ! Помощ! Ой, добре ли си? Да. Че ти това, Кристи, си супер момче и те уби... Не успях! Фак! Толкова ме дразни. Ревнуем. К чему вы ревнуете? Ревнуват? Да. Ревнувайте. Мы не встречаемся и даже не настолько близки, так что вам нечего ревновать. Някой пише Марио, между другото аз вече пея 10 години. На тебя... Нет.
Можеш да ме целунеш. Не, махай се, няма да те целувам. Поклека. Мерси. Шпагат мога от отдавна. Откакто съм на две. Също като съм направила, аз съм направила първия си шпагат. Опитвал съм се да стигна до топ, съм се подхвъзна и съм направила шпагат. И бях ме казала, браво. Помниш ли Наци? Да, помня, защото винаги казвам, обичам Наци. Обичам Лера те вижу. Лека нощ. Ау, привет. Лека нощ. Ти почувай и лека нощ, момичето. Мы наоборот не близки на самом деле. Пожелай лека нощ, момичето. Лека нощ. Така. Привет, Кристиан. Питър, това като педарас ли трябва да бъде? Не, Питър, това е град. Санкт-Петербург. И ще му като Питър. Питър, това е кратко. Ужас. Ника Супермен. Питър. Дара, не си лягайте, бе. Не, ни бе. Някакво момиченце се лега. Никакво почвак. Лека нощ, нещо. Дара, шпагат е много лесен. Да, всички видове. Много удобно да лежиш на газа, обаче. Ник, да почему я тебя бешу, ты можешь объяснить? Питер, ёпта. Просто на болгарском так. Нет, е. Ми, добре сме. Как да сме? Can you read? Чатът му не е. Окей, we'll see. Почему лагает? Потому что интернет тупой. Дара танцует... Ладно, не буду. Исках да кажа какво правиш сега в момента, но няма. Като си свалял гащите, беше много секси. И Клещов. Еми, аз съм си Клещов. Правя съм предложение да ходи на фитнес. Безплатно. Ама не за реклама на бизнеса, просто е така. Чак толкова ли съм, бе? Абе, човек, ела на фитнес, няма да не плащаш нищо, просто ела. Не, че искам да ме правиш реклама, просто ми стана жалко. Ако искаш, просто служи маска и ела пак. Не ми трябва реклама. Просто ми е много жалко. Ама толкова си Клещов, ама не може да си толкова Клещов. Питер. Блин, может надо реально в Питер приехать и Дарину взять. Можеш да го хванеш? Она хочет, чтобы я поймал ее палец. Не, това ще боли. Ти няма да можеш да го хапеш. Питер ждет. Хорошо. Може да опитай се. Не, ти имаш нокът. Ама няма да можеш. Можеш да ме отдраскаш. Няма да те драскам. Добре. Сами игра, сами ржут. Ну, да. Моите приятели ще дадат на финала. Аз обичам много моите приятели, те ще дадат да ме гледат. Фак, не знам какво направих. Стана ли? Не. Может быть, ты посмотришь диалог? Хорошо, сейчас посмотрю. Обичам, это значит люблю. Люблю. Добре. Значи, като ти натисна, но се започваш да имитираш някакво животно. Като натисна така, друго. Готов ли си? Добре. Лен. Мяу. Това да не е Dark Vader, колко. Не знам. Нарочно го направих така. Добре, добре. Гав. Какво е това пък? Гав. Еми, нали съм робот? Гав. Кой прави гав? Ня. Блин. Ну, чакай, как беше? Oh, damn it. Your booty like 2 planets. What do you mean? Блин.
I know when the hell I blink. Блин. Push a love. Там сам. Блин. Walking down and tired. Това го знаех. Не, блин. Focus on me! Focus on me. Focus. Stay with me. Cause you're, Чакай нещо размисли. Блин. you say, Блин. cause the writing's on the wall. Сетих се. Ще пееш различни песни и като наистина от тази страна пееш друга песен на същия изпълнител. Като наистина Друг тая... изпълнител, добре. Не, като наистина тая пееш дует на изпълнителя. Не знам дует. Добре. Не ме интересува. Не дует, каквото е повече от само той. Блин. Is this love? Oh, really love? Impossible. And smells like roses in me. MSND. Добре. Блин. Um, Не, блин. Шапка ти сваля. Добре, блин. Айде, здраве! Не върху мен. Добре, блин. За тебе имам тия полностани. Не, на дуета ще се включвам с теб, искаш ли? Айде. Е се забавно. Блин. I found him that I can trust, and boy, I believe in us. Yeah, you're beautiful, no matter what they say. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I will follow you. Say something, I'm giving up on you. Блин. Кой още има? Чакай да се. Без да сищаш. Smoke weed every day. А кой беше това? Няма просто. Smoke weed every day. Кой беше това? I'll пок. Мисля. Май. Snoop Doggy Dogg. Hot damn it. Не, на Snoop Dogg. Каква? Дуетна. Калифорния. Да. Не знам мелодията даже. Това се помня. California girls with undeniable. Yeah. Това не е това. Но има тая песен. Gary Barry. Snoop Doggy Dogg. Другата. Yeah. Club 9. Talk, walk, and sky. Play, set. Блин. Какво още има? Кой има дует? Я кажи кой да ще. Просто почни нещо. Чакай, трябва да се... туалетно. Да. Чакай. Това не ти е стани богат, няма да чакам. Чакай. Ето виж Ариана Гранде първо. Добре. Baby, even though I hate you, wanna love you. As if you want to give me, you gotta. Bang, то не е дует, но също може да е. Блин. I still fall on my face sometimes, and I keep coming trying to run, 'cause you gotta see the best of me. I'm still working on my master. Какъв дует има тя? Освен Bang Bang. Не мога да се сетя. Wild. С някакви рапери. Не помня как беше Wild. Помня, че там е без коса. If I'm going home, I'm gonna just vote it. Blame. You just aren't there. And you deserve it. And The way you were there. Cause if you want to give... Кой ще има?
Yours is like a mirror. Блин. Това няма дует. Има. Да, тик-так. Това колко скучно. Много скучно е, бе. Ало! Fools et spamsmen. Кадаро. Геня Кидалова. Рад вам отвечать, вас увидеть, услышать. Я не знаю, как это назвать на самом деле. В общем, вече ще лягаме, ще си ходя в своята стая, тя ще си гледа сериала. Така че, лека нощ.